това ще ви кажа нещо много важно, което е страшно важно за нас тази вечер, че помните и култура. Първо искам да ви благодаря, че напълнихте отново тази зала на 4000 човека. Защото това е капацитета на практика. Много благодаря, че дойдохте. Бяхме намислили нещо и го изпълнихме, успяхме да запазим тайната. Тайната вече е явната. Смисъл тук, поне на първите редове вече всички имате нашия диск, но този диск е заедно с една книга. 286 страници, благодаря на издателство Сиела. Всеки, който иска да се добие с нея, има и извън тази зала. Благодаря ви, че всъщност присъствате на най-тайната промоция, която някога сме правили. Ако бяхме казали промоция, може би нямаше да дойдете, защото е доста също глупава дума. А пък вие дойдохте на един наш концерт, но всъщност това е промоция на нашия диск, нашият албум, заедно с Симфоничния оркестър на Българското национално радио. Това да кажа, диригент. Благодаря ви, че резултат е тук някъде сред вас. Благодаря ви, сърце. На предишните ни концерти ние обявявахме какво ще правим нататък и то се случваше, затова няма да нарушим тази традиция. На предишните ни концерти, всъщност на първия тук казаха, че имаме един в Арена Армеец и това се осъществи. В арената пък казахме, че ще отидем в Австралия в Нова Зеландия и това се осъществи. А сега ще кажем, че тъй като сме група, която е стилила повече извън България, отколкото в България, нашата голяма мечта е сега да направим турне тук на нашата територия. И това, с това не приключва всичко. Ние в края на годината или началото на 2017 година ще направим и околосветски тур. Т.е. ще посетим Далечния изток, отново Щатите, Южна Америка, Близки изток и така нататък. Т.е. ще побиколим още малко. Надявам се да ни стискате палци, просто с вас и навърши по някакъв начин. Затова и благодарим на какво си вършим и последно видяхме, че много ни снимате. Ние, за разлика от други хора, които забраняват да се снимаме концерти, позволяваме, поощряваме и много бихме искали да видим тези снимки. Качете ги в нашата фейсбук страница. Ние ще се получим от тях, качете хубавите, качете грозните. Те ще се отползват при всички положения. Благодаря ви, че сте тук още веднъж. За вас. Благодаря.